Спецсъдия Вирджиния Петрова е разпределена на случайен принцип да гледа мегаделото за източване на над 2,5 милиарда лева от КТБ срещу банкера Цветан Василев и други 17 души. Първоначално заради повреда на сървъра за разпределяне на делата на случайен принцип, който се намира във Висшия съдебен съвет, от специализирания наказателен съд съобщиха, че съдия по делото КТБ ще бъде определен чрез жребий в понеделник. Минути по-късно обаче проблемът е бил отстранен. Вирджиния Петрова е част от съдебния състав по делото за атентата на летище Сарафово през 2012. Преди да стане спецсъдия, тя правораздаваше в Софийски районен съд. Обвинителният акт по КТБ надхвърля 11 000 страници, а делото е 1360 тома. Предстои съдът да се запознае с всички материали и да прецени дали да насрочи делото или да го върне на прокуратурата за доразследване. Прокурор по КТБ е шефът на спецобвинението Иван Гешев. България ще забрани всякакво строителство на защитената зона Калиакра, но вече построените вятърни паркове, голф игрище и хотел няма да бъдат разрушавани. Това гласи постигнатото между страната и Еврокомисията извънсъдебно споразумение по делото, което комисията води срещу България от 2013 година. За постигнатото споразумение съобщи екоминистър Нено Димов. Другата договорка с Брюксел налага въвеждането на система за ранно предупреждение, която да спира перките при започваща миграция на птиците. Създава се и нова защитена зона – комплекс Калиакра. Законопроект, внесен от Обединените патриоти, предвижда да се опрощават дългове към банки до 150 000 лева, ако не е погасен в рамките на 10 години. Законът за защита при свръхзадлъжнялостта на физически лица предвижда да прекрати практиката на доживотния длъжник. С този закон защитаваме интересите на малкия човек, който тегли масово заеми за нов апартамент, коментира на брифинг лидерът на Атака Волен Сидеров. Фиксиран е таван за дълга до 150 000 лева, който ще обхване средностатистическия българин, а не кредитния милионер, обясни Искрен Веселинов от Обединените патриоти. Това е поредната стъпка на партията за премахване на вечния длъжник. Законът няма да погасява дълговете, които са натрупани по престъпен начин и няма да опрощава публичните задължения. Ще има изискване за постоянен доход през 3 от последните 5 години преди производството по погасяване, уточни Веселинов от проекта. Става ясно, че нов регистър ще следи хората, защитени с закона. Освен това, длъжникът, на който е опростен дълга, няма право да създаде фирма на свое име или да е управител в компания за срок от 10 години. Ако законът се гласува в парламента, ще влезе в сила от 1 януари 2018, но партията все още не е получила одобрение от ГЕРБ. Нужен е нов подход и поглед към земеделските земи на ниво Европейски съюз, обяви председателят на Комисията по земеделие Десислава Танева от ГЕРБ. Бившият ресорен министър разкри, че доста страни се оплакват от неетични практики за повишаване цената на арендата. Танева бе категорична, че правителството ще гледа единствено националния публичен интерес за продажбата на земеделски земи и няма да угажда на коалиционните си партньори и опозицията. Имаме подкрепа от българските евродепутати да защитим националните си интереси. Стари страни членки като Германия и Франция поставят болезнени въпроси за свръхконцентрацията на земеделски земи, структури, които не са земеделски и не използват земеделската земя по предназначение. Земята се разглежда като стока, от чиято търговия може да се печели. Крайно необходим е нов поглед върху земеделската земя, като природен, а не като икономически ресурс, заяви тя. Според нея България трябва да върви именно с Франция и Германия.